Какви ли представи имаме като общество за бъдещето на света, че караме децата си да зубрят уроци, които не са им интересни? Повечето работни дейности най-вероятно ще се извършват от роботи и изкуствен интелект. Светът, който познаваме сега, няма да съществува. Така че, може би едно традиционно образование няма да има толкова от голяма полза, отколкото ние си мислим. В това видео ще коментирам доста популярна тема, а именно нежеланието на децата ни да учат и силното им увлечение към компютърните игри. Да играят по цял ден и по цяла нощ очевидно е много по-привлекателно за тях, отколкото са уроците им в училище. И за нас, родителите, това е силно обезпокоително. Но трябва ли да бъде така? Какви ли представи имаме като общество за бъдещето на света, че караме децата си да зубрят уроци, които не са им интересни? Искам да превърнем децата си в послушни работници ли? Обаче е добре да си дадем сметка, че след 20 години повечето работни дейности най-вероятно ще се извършват от роботи и изкуствен интелект. Светът, който познаваме сега, няма да съществува. Така че, може би едно традиционно образование няма да има толкова от голяма полза, отколкото ние си мислим. Виртуалните игри, които децата ни са силно вдъхновени да играят, може би ги подготвят по-добре за света на бъдещето. Обаче в същото време тези игри като че ли ги откъсват от тук и сега, в настоящия момент. И задача на родителя е да научи детето си как да балансира между двете неща по начин, който ще позволи на детето да остане заземено и в същото време да се учи да изпълнява много задачи на много нива, което си е вид обучение. Когато попитам моето дете защо не иска да ходи на училище, отговорът е: защото е скучно, всичко това може да бъде намерено в интернет. Не ни учат на нищо, а само да помним информация, която можем да открием навсякъде. Пълна загуба на време. Интересно, а? Башар казва, че децата усещат, че идва цяла нова реалност, в която тези умения ще бъдат много важни. В една от миналогодишните си трансмисии той беше попитан защо сме толкова привлечени към видеоигрите и филмите с компютърни ефекти. Отговорът му беше, че това е така, за да може с времето да осъзнаем, че и физическата ни реалност не е толкова солидна, колкото си мислим, че е. Че тя е много подобна на една виртуална игра. Защото е една проекция на съзнанието ни. И чрез игрането на такива игри ние започваме да размиваме границите между двата свята. Това е един начин да видим през ограниченията, които ни карат да смятаме, че физическата реалност е много твърда и неподлежаща на промяна. Лека по лека ще започнем да виждаме, че тази наша реалност става все по-гъвкава и по-лесно манипулируема, точно както в една видеоигра. И в крайна сметка същият вид подход, не точно идентичен, но сходен, който използваме като играем видеоигрите, накрая ще се превърне в начинът, по който ще живеем в физическата реалност. Затова, позволи на детето си да играе видеоигри, обаче с мярка. Но нека тези игри бъдат конструктивни. Изберете заедно такива, каквито ще развият въображението му в посока да създава, а не да разрушава и унищожава. Да интегрира, а не да разделя. Да строи и култивира, а не безразборно да убива зомбита. Следвайки този градивен подход, когато играе игри, то ще помогне на детето да усвои нови качества, които ще са му нужни в едните години, пък ще бъдат непознати и нови за нас. Много бъдещи професии ще изчезнат и на тяхно място ще се създадат други, по-подходящи и в синхрон с новите развития. Не разбравяй, че децата ни са с различно ДНК от нас и имат съвсем различна мисия и енергия от нашата. Повече за това съм говорила в това мое видео. Сигурна съм, че те няма да работят това, за което учат сега. Много скоро и съвсем неусетно целият свят ще се промени неузнаваемо. Така че, нека детето ти те води по пътя в тази нова, вълнуваща и непозната за теб виртуална реалност. Нека те научи как най-оптимално да играеш в нея.
Бих ти предложила да отделиш време и да помолиш детето си да ти покаже защо толкова му харесва да играе дадената игра, какви възможности има като играч в нея, на какво това го учи и как според него това ще му е полезно. Може да се изненадаш от отговорите. Това не само, че ще намали напрежението между вас, но и ще ти позволи да научиш много нови умения, които да са полезни на теб за напред. Нашите деца са наши учители. Нека не ги спъваме да изпълнят мисията, за която са дошли, като им налагаме своите ограничени вярвания за света. Светът няма да е това, което е било досега. Разбира се, на децата ни им е нужна здравословна граница, а не свободия, за да растат в безопасност, но не и казарма. Балансът е важен и тук. Проявявай своето загрижено напътствие и в същото време вярвай, че на едно по-високо ниво те много добре знаят какво правят. И както казва Башар за новите деца, светът ви е в добри ръце. Благодаря ти за този споделен момент от вечното сега. Оценявам всички споделяния, лайкове и чета коментарите ви с интерес. За мен това пространство е много ценно. Затова искам да те помоля за една услуга. Ако някое видео тук ти е помогнало, моля те, абонирай се за канала. Това помага информацията да достигне до повече хора и семейството ни от осъзнати творци да се разрасне. Благодаря ти от сърце и до скоро!